Целта на схемата Младежка заетост е да намали безработицата сред младите хора. Липсата на работа на младежите до 29 години е проблем в целия Европейски съюз и институциите не случайно обръщат внимание. Сред политиките на Българското социално министерство за справяне с младежката безработица е така наречената субсидирана заетост. Работодателите получават финансова подкрепа при наемането и обучението на млади хора до 29 години, а самите младежи чрез трудовото посредничество на бюрата по труда възможност да намерят най-подходящата работа. Възможност, от която се е възползвал и един работодател от Търговище. В тази фирма за обработка на стъкла и огледала започва трудовата кариера на 22-годишния Васил. Той работи в склада за готова продукция на предприятието. Търси своята реализация след завършване на спортно училище. Намира я с помощта на специалистите от Бюрото по труда в Търговище, което активно работи по схемата за младежка заетост на оперативната програма Развитие на човешките ресурси, управлявана от Министерството на труда и социалната политика. Вече трети месец съм тук одобрен по програма. Към 2 месеца някъде си търсих работа, докато намеря подходящо място за мен, разбира се. Нямам претенции към работата, тук ми харесва за сега и мисля тук да се продължа след като ми изтече 6 месеца за обучение. Всеки ден се научавам нещо ново да правя и така, и ми харесва. Наставникът на Васко за първи път влиза в ролята на обучител, но споделя, че момчето е дисциплинирано и бързо е усвоило своите основни задължения. Много се радвам, че програмата дава възможност на младите хора да се намерят дори и временно работа и най-вече да получат някакъв сертификат за придобита специалност, за определен вид работа, с което по-нататък ще им бъде полезно. 8000 младежи до 29 годишна възраст ще получат шанс за стаж и обучение на работното място по схемата Младежка заетост на оперативна програма Развитие на човешките ресурси. Работодателите, желаящи да се включат в схемата, могат да подават своите заявки в бюрата по труда на територията на цялата страна. Схемата Младежка заетост дава възможност на работодателите да наемат младежи в 2 основни направления – стаж и работа. И в двата случая с младежите работят постоянни наставници, които ги въвеждат в работата. Така е и при 27-годишният икономист Синан, който също намира във фирмата за обработка на стъкла първа работа като специалист по качество. Вече почти 5 месеца има, откакто започна по програмата. Усвоил е много от нещата, които са свързани с неговата длъжност. Смятам, че програмата точно не трябва да я гледат, за да получават заплащане, да натрупат опита и да придобият знанията, които са им нужни, за да се реализират за напред. След завършване на моето образование, около 1 година по-късно, успях да си намеря съответно работа. Самото интервю протече доста гладко и там ми беше разяснено за каква длъжност кандидатствам, какви задачи ще имам, каква роля ще имам и в какъв екип ще работя. Препоръките ми са наистина да започват дейност по програмите с нагласа, да трупат опит, да трупат знания, защото те ще са им необходими, независимо дали ще останат след това на даденото работно място. Тези програми ми показаха още нещо. При нас по този начин успяхме да наберем хора, за които е важно да се развиват и обучават, а не млади хора, които търсят заплата, и това им е най-важно. Заплатата на тези хора, които идват по програми, не е на първо място. Този работодател, който осигурява работа на 70 души, е подал заявка в Бюрото по труда по проект Нова възможност за младежка заетост. Процедурата и документите за кандидатстване са максимално опростени, казват от производствената фирма, която още от 2012 година намира точните хора чрез програмите за субсидирана заетост. Първия път беше трудно, докато се ориентираме какво трябва да се подготви, как и защо, в какви срокове, по какъв начин. Мотива ни беше да пробваме, да видиме, да експериментираме, да видим какво ще се получи. Тогава 5 човека намерихме подходящи и само един от тях напусна. Това ни даде оптимизъм, надежда, че това е един много добър начин ние да намираме подходящи хора и да ги интегрираме по подходящия начин. Своя професионален път веднага след университета тук започва и дипломиран инженер Ерджан Исмаилов.
През 2012 година е назначен по схемата Ново начало от образование към заетост, още при първия период на програмата Развитие на човешките ресурси. Остава на постоянен трудов договор и продължава да усвоява тънкостите на високотехнологичните машини, закупени от стъклообработващата фирма по европейски проект. Поначало не ми бяха много ясни нещата, защото не съм работил в такава среда, но като цяло фирмата предоставя обучение 6-месечно. Всеки, който има желание за работа, на втория-третия месец вече е готов, свикнал за работа. Както вече забелязахте, успяхте да забележите, нашето производство е много специфично, никак не е лесно, защото е организирано така, че поръчките са уникални, продуктът е уникален. Хората, които работят тук, е нужно да имат определени знания и умения, а ние не ги намираме лесно. Програмата ни дава спокойствието и на младия човек, и на нас, че за един период от 6 месеца и двете страни ще могат да разберат дали това място е подходящо, за да вървят напред и да се развива този млад човек. Все повече млади хора и работодатели търсят възможност за реализация чрез програмите за младежка заетост, казват от Бюрото по труда в Търговище. Програмите се радват на интерес, тъй като държавата поема 90% от разходите за заплата на обучаващите се младежи. Заплаща се и на наставниците. Към днешна дата имаме 137 заявки от работодатели за 456 работни места. Фирмата, отличена за добри финансови показатели и корпоративна социална отговорност през 2013 година, очаква и оценките на проектните предложения по процедурата Ново работно място. Ако проектът ти бъде одобрен, ще разкрие още 21 работни места, 2 от които за хора с увреждания. По принцип се стараем да удовлетворим потребностите на работодателите, но не винаги можем да срещнем интереса на работодателя с квалификацията и възможностите на регистрираните безработни лица при нас. Ние ходим и на контролни проверки при тях, влизали сме в цеховите, запознати сме с производството, така че се стараем максимално да удовлетворим техните интереси и разбира се да устроим нашите безработни лица. От близо 3000 регистрирани безработни в община Търговище, 358 са младежите до 29 години, сочи последната статистика на Бюрото по труда. 83 млади хора вече намериха работа с помощта на програмите за младежка заетост. Те са назначени на работа в 60 предприятия в община Търговище. За работодателите това е възможност да намерят работници, които да останат във фирмите и след края на програмата на постоянен трудов договор.